Idemo neka na koncert, prije 5 pola da vam počne. I za izveditelje je to nešto.
Как специфичными типа. Родих се тук и тук като птица намерих верността на твоя глас и от стъплото на весела пшеница пищялка си направих аз. Светъл спомен сърцето ми гали, светъл спомен от нашите поля. Там блестят водопади от залез и светлеят далечни села. А къпчука на родната къща разговаря сега с пролетта и поглеждат за моето завръщане разцъптели край пътя цветя. Да се завърнеш там, където тръгва весело живота и клоните от птиците се гънат и семенцата се нареждат в поход, за да преброят своя път годишен от зранцето до изгоряло зърно и без да знаят, бавно да напишат, да се завърнеш там, да се завърнеш. Сърдечно българско добре дошли! Нека първият музикален поздрав бъде за всички вас, дошли отблизо и далеч за милото ни тържество. Да си припомним легендата за хан Кубрат, бащата на основоположника на 13-вековната ни българска държава Аспарух. В предсмъртния си час хан Кубрат събрал синовете си, показал им сноп копия и се обърнал към тях. Вземи, Алцек, едно копие и се опитай да го счупиш. Младият хан се засмял, грабнал копието и с лекота го счупил. А сега, синко, вземи всичките на сноп, да видим можеш ли да ги счупиш както са заедно. Взел всичките копия Алцек, опънал яки нишци, опрял ги на коляно, но не успял. Така е, синове мои, казал хан Кубрат. Ако и вие разделите България на 5, всеки от вас ще бъде силен колкото едно копие. Но ако бъдете заедно, никой не ще може да ви съкруши. Така е и с нашия род. Ако всички сме заедно и бъдем задружни, по-лесно ще можем да преодоляваме трудностите в живота, за да расте и се развива нашия род, да допринася за процъфтяването на родния край и милото ни отечество. Вангелия и Методи Бакалови с песни на Димитър Коларов и автограф. И ги поздравим с песента Дегиди, луди, млади години, бъдете ни живи и здрави!
слънце, лъчите му светяват първо в най-високите върхове на планината. Така както всеки народ, дни на възход и поражение, в часове на празнично опиянение и размисли за трагичното, в мигове на размонтували се чувства за битието, се обръща към мислите на своите светилници отци. От семейството се изгражда рода, от родовете се изгражда народа, обществото. Слънцето свети еднакво за всички, но не всички от редовете остават върхове за своя народ. Нашия род има своя връх, Стойко Костадинов Бакалов. В най-горещите, в най-напрегнатите дни за събиране на хляба, достатъчно бе една покана. Позова на сърцето да тръгнете от Котел, Велико Търново и село Лисичери, от Видин, Пловдив и София, от Якоруда и Благоевград, от Сандански и Петрич, от селата Първомай и Баскалци, към кръстопътя на Ограженци, местността 7 километър, край тихата река Струмешница. Мили родственици, добре сте дошли на днешната проверка на фамилия Бакалови. Неспокойно е слънцето през август. Очертавайки в ранни зори хребетите на планините Пирин и Либотуш, лъчите после плъсват по върховете на Огражден, по пътеките на Буковата и Дъбова гора, по изворите и бълбукаща по потоците вода, слиза към смълчаното село Баскалци. Стеговата юрисията на земеделието и животновъдството започва деня. Ден като ден, ден след ден, месеци, години. И единствено вятъра повтаря песента на гората, а тя ту страшна, ту тиха, ту тъжна, ту радостна се носи надолу към река Струмешница. Днес в спомените ми шепота на тези песни ще предизвикат и горест, и състрадание, и радост от достойно живян живот, и надежда, че историята тепърва ще трябва да отрази един пълноценен живян живот за България на Стойко Бакалов. Стойко Костадинов Бакалов е роден в махла Мечково, село Игуменец, тогава Петричко, семейството на Костадин Бакалов, преселени от село Тиквиш, днешна Югославия. През 1875 година, преследвана от местни огражденски дерибеи, цялата фамилия преминава в България, като се заселват в град Дупница. Тук Стойко завършва основно образование и попада в революционния кепеж в този крайграничен град с поробеното му отечество. В тази среда младия Стойко Бакалов, природно буден, умен, стремящ се към знанието и истинността, се оформя идейно-политически, приемайки революционните методи за освобождението на поробеното население в Македония. През 1887 година имигрантското семейство на Бакалов се връща в родния си край и преселва да живее в село Баскалци и Гуменец. На 19 годишна възраст, през 1887 година, младия Стойко е назначен за екзархийски общински учител при манастира Свети Георги, където в скоро време се събират около 120 деца, жадни за знание на българско четмо и писмо. През 1893 година мелнишкият патриаршитски владика прави опит да върне Игуменско отново в лоното на патриаршията и на български ще се пее. Така той предупреждава владиката и под страх от смъртно наказание го принуждава да напусне манастира и остави българското екзархийско население свободно да изповядва своето източна православна вяра. На връщане за мелник владиката наклеветява Стойко Бакалов, че той и цялото население в село Игуменец, начало с даскала, провалят мисията му. Камекамина праща заптиета, които го арестуват, изпратене в затвора Ликоле в Соло, където прикарват без съд и присъда цели 3 месеца. Селените от Игуменско събират между себе си сума жълтици за рушвет, за да освободят даскала, за да учи деца сърбяването на населението. Тук е необходимо да споменем за доклада на сръбския учен и политик Стоян Новкович до министър на просветата в Белград през 1887 година, в който той за първи път формулира необходимостта и целите на македонизма. Тъй като българската идея, както е известно на всички, е пуснала дълбоки корени в Македония, аз смятам, че е почти невъзможно да се разколебае тя напълно, като предпостави само сръбската идея. Тая идея, опасявам се, не би била състояние като чисто и голо противопоставяне да потисне българската идея и затова сръбската идея би имала полза
от някакъв съюзник, който би бил рязко против българизма и който би имал в себе си елементите, които биха могли да привлекат към себе си народа и народните чувства, като ги отделят от българизма. На изборите през 1922 година Стойко Бакалов и Никола Попов са държани в град Петрич като социал-демократи. През тази година, при тези условия, активно се включва в революционната борба най-големият му син Серафим, който пренася тайно бюлетини и агитационни материали. По-нататък неговата дейност до убийство му също не е проучвана, но се твърди, че е бил с Тодор Александров, а след неговото убийство се прехвърля към комитета на Александър Потогеров. По спомените на Серафим Бакалов установяваме, че през 1927 година Стойко Бакалов е интерниран в Невроков за раздори в организацията. Упреквал войводи, че не се занимавали с същността на работата си, а са пиянствали и гуляли по селата. Макар и не съвсем точно в спомените на Серафим Бакалов допускаме, че той е убит през месец октомври 1928 година през село Чуричене. Брат си Кирил записа: секретар Велики и в други села. Застъпва прогресивните идеи на Стаболийски. През 1941 година се е селил в Иликър, Серско. Работи като секретар Велик и като такъв и имал връзка с прогресивното партизанско движение, подпомага и изпаднали и затруднени семейства. Задържан в Гърция, но освободен. Костадин е роден през 1902 година. Факта, че е несменяем кмет преди 9 септември 1944 година и след това до неговата смърт, красноречиво определя неговия портрет, неговата биография на буден човек от бакалския род. Да извършим тази дейност, за да може в историята на българския народ да вземе своето скромно място и нашия род. Като факт за това бих посочил снимката на Чернопеев, изпратена до Стойко Бакалов с надпис: "Подарявам лика си на един скитник, от един скитник на един бездомник". Материал Лакавички изпратил снимка на четата си по път за Скопско и друго. Следващия музикален конкурс. Зрачината селска тишина
Добър вечер! Мама ме целува, тюлата излъчва светлина. Добър вечер! И в двете длани прясно сирене и старо шаф. Думите и някак неразбрани слушам аз и ням и гологлав. Уж съм вещ в българското слово, а не мога да усетя сам как се ражда този странен говор на човек от щастие оплян. Някъде в детинството ми плуват кучета, волове, жита. Добър вечер! Мама ме целува, мене ме целува радостта. Всеки е изпитвал онова дълбоко и неповторимо чувство, когато се е завръщал в бащината къща, дето е пораснал и оставил най-ранните си години. Наближил родния праг, неволно те обхваща дъхът на близкото и познатото. И колкото очистяваш крачките, толкова по-неспокойно тупти сърцето. Усещаш топлината на голямото семейно огнище. Приближаваш, протягаш ръце, за да се позгрееш. С лекота в душата излизаш на двора. Взираш се в стария дъб. Някъде горе е клонът, на който стоиш. Съвсем близко до себе си намираш листа. По-добре да се познаваме и винаги да си помагаме взаимно.